Стигнахме четвъртфиналите на Евро 2024. Преди това обаче ще направя една реакция на прогнозите ми от 8 на финалите. Без да губя време, започвам директно. Първият матч, който прогнозирах, бе Испания-Грузия. Прогнозирах го 2-0. В интерес на истината не бях кой знае колко далеч, пълна доминация на Испания. Естествено изненадващото беше гола на Грузия в началото, но като изключим гола на грузинците, всичко си беше, както се очакваше, бих казал, от всички футболни фенове. Доминация на Испания, въобще не ги смути този гол, крайна сметка 4 гола след това, достатъчно показателно бе за това какво могат испанците. Следващия матч Испания-Дания прогнозирах 1-1 в редовното време и Германия да продължи. Германците обаче успяха още в редовното време с 2-0 да си осигурят място на четвъртфиналите. Имаше един много тънък момент в матча, където буквално боца пръста на играча на Дания беше в засада. Ако беше с няколко сантиметра по-назад, тогава матч щеше да е 0-1 и щеше да е много интересно да видим тогава Германия как щеше да отговори, но крайна сметка в футбола няма ако. Германците си биха с 2-0, показаха малко повече отколкото очаквах, признавам. Следващия матч Португалия-Словения очаквах победа с 3-1 в редовното време за португалците, така да продължат. Само че Словения се оказа костелив орех, докара редовното време до 0-0, удържава в продълженията 0-0 и накрая просто безумно слабо изпълнение на Дуспи от страна на словенците и така те загубиха с Дуспи с 3-0 и в мрежите хората се питат за това ли Словения се бори 120 минути за да бият такива Дуспи. Но това е, което се случи и повече очаквах от Португалия, очевидно от резултата, който съм дал. Ще видим срещу Франция какво ще направят. Иначе Франция-Белгия в редовното време бях казал 2-2 и Белгия да продължи, само че матчът отиваше 0-0 и ако кажем, че хващах твърдия знак до тук, Франция опроверга и това, защото в края на матча Франция успя да отбележи и да спечели матч с 1-0, безумно слаба Белгия. Признавам, че доста нацених белгийския отбор в случая и Белгия си тръгна, бих казал, даже безславно от това европейско. Румъния, Холандия 1-2 бе моята прогноза, матча свърши още по-убедително 0-3. В редовното време Холандия си взе своето, както се казва, отива напред и предстои да видим дали холандците ще успеят да повторят тази игра срещу Румъния, която направиха и на четвъртфиналите. Предстои да разберем. Австрия-Турция, тук разчитах, че Австрия ще доминира срещу Турция, ако трябва да бъда честен, само че Австрия не само не доминираше, резултата до голяма степен от матча бе 0-2, като 2 корнера за турците, 2 гола. Какво да кажем, имаше една невероятна обстановка на стадиона, между другото, когато турските фенове направиха, реално те са там като втори домакин, заедно с Германия. Много стабилно играха турците, няма какво да си кривим душата. Подцених турския състав, надцених австрийския и това е резултата. Крайна сметка Австрия-Турция 1-2. Засипаха накрая с едни балони центрирания Австрия-Турция, но до нищо не се стигна. Следващия матч е много интересен. Англия-Словакия го бях прогнозирал 0-1 и на практика до 95-та минута това бе и резултата и щях наистина да бъда доста доволен предвид тази необичайна прогноза, която дадох. Щеше да дигне, вярвам, рейтинга на канала, само че Джуд Белингам извади една ножица 95-та минута и направи 1-1 и тогава между другото знаех, че Словакия няма как да продължи, защото те бяха хвърли някакви страхотни сили да задържат това 0-1. Нямаше какво да направят, подобно на словенците в матча с Португалия, те нямаше как реално да спечелят матча в продълженията, можеха само да задържат 0-0. Тук същото словенците просто можеха да задържат това 0-1 в редовното време и нищо повече и след това вече след изравнителния гол матчът влезе в продължение, Хари Кейн веднага вкара за 2-1 и така и свърши срещата Англия-Словакия 2-1. И последния матч, за който дадох прогноза, това бе Швейцария-Италия, като го прогнозирах с 2-0, като казах, че ще бъде много лесен за швейцарците. Това поне го познах в десятката, точно така си беше, Швейцария си би с 2-0. И за Англия на четвъртфиналите предстои нещо, което ще бъде лично за мен катастрофално. Мисля, че Швейцария ще ги надиграе, но това все пак малко по-късно ще говоря за него в прогнозите за четвъртфиналите, да не се отплесвам. Крайна сметка
Няма какво много да кажа за Швейцария, тъй като съм го казал в предното видео. Матчът лично за мен бе интересен само единствено в това дали ще ми се оправдае точната прогноза, иначе не беше нещо, кой знае какво е интересно за гледане. Ранен гол за Швейцария, контролираха матча, Италия нищо не направи, единственото, което сещам една греда с Камака при 2-0. Но тя, както се казва, даже не беше голова греда. Знаете за термина голова греда, не беше голова греда, беше от външната страна на гредата. Както и да е, Швейцария и Италия 2-0, Италия се прибират вкъщи, Швейцария отива с Англия. Сега е време и за прогнозите ми за четвъртфиналите, където ще очаквам на по-добра успеваемост, защото тук познах 5 от 8. Надявам се да имам по-добра успеваемост на четвъртфиналите. Да видим. Първата среща е мега сблъсъка между Испания и Германия. Тук в тази среща много специалисти има даже, които твърдят, че Германия ще смаже Испания предвид домакинския фактор и това, с което разполагат, само че аз съм на обратното мнение и мисля, че Испания ще върне Германия в реалността и ще кажа 4-1 за Испания. Ще кажа 4-1 за Испания, тъй като Германия имаше някои колебливи моменти в турнира, бих казал 2 колебливи момента в турнира. Матча срещу Швейцария, да не забравяме как се добраха до точката, последната минута. И ако предния матч, тази изключително тънка с засара, може би за 5 см става въпрос, ако не беше отчетена, ставаше 1-0 за Дания и тогава дали Германия щеше да се класира и как. Така че за мен по-колебливия отбор тук е този на Германия, плюс това този отбор на Германия все още се изгражда, това е моето мнение. Има някои елементи в състава на Германия, които не са доискусорени. Например, централен нападател е Кай Хаверц. Германия не е отбор, който умее добре да играе с фалшиви деветки. Това е което искам да кажа. Това е присъщо за отбори като Испания, Португалия са си позволявали така да играят, само че Германия, според мен Кай Хаверц ще увисне сериозно срещу Испания. От друга страна, испанците нямаха хлабаво през турнира до момента, играха с много стойностни отбори, бих казал по-стойностни от тези, с които Германия игра. Разбира се, Германия игра с Швейцария, това нали не е за подценяване, но Испания игра с Италия, игра с Харватия, игра с изключително амбицирания отбор на Грузия, същата Грузия, която би Португалия с 2-0, за да излезе от групите. И разпредушение, няма какво да се лъжим. Плюс това испанците изглеждат много по-сработени лично за мен. Много по-сработени. Изглежда, че много повече знаят какво правят. И това е моята прогноза. 4-1 за Испания, връщане в реалността и Германия ще трябва да продължава да работи върху своя отбор. Следващата среща Англия-Швейцария. Англия, че е колеблива, мисля, че няма какво да го споменавам и тук. Много хора считат, че Швейцария се влиза като фаворит в този матч. Предвид колко колебливо играе Англия и предвид това, което представя Швейцария. За мен този матч е 3-1 за Швейцария, като не мисля, че ще има кой знае каква драма. Не знам дали въобще ще успеят да осъществят някакъв натиск англичаните този път в началото на матча, защото това не е Словакия, не е Словения, швейцарците знаят какво правят. Видяхме срещу Италия, видяхме в групите. За мен лично отново този отбор на Швейцария наистина може да стигне много далеч. Той вече е на четвъртфинал, впрочем, така че. И от тези, между другото, от опоненти, които са из останалите четвъртфинали, мисля, че швейцарците са доволни на този жребий. Това е моето мнение. След това отиваме на Португалия, Франция. За мен лично двата на крайно неубедителни състава. Бих казал 1-1 в редовното време и Португалия да продължи в продълженията, като отново честно казано бих заложил на Дуспи. И с този вратар португалците мисля, че могат да са преспокойни, ако стигне до Дуспи, така че дори може и да гонят евентуално един такъв завършек на матча, за да приключат срещата по този начин. Моята прогноза е, че Португалия ще продължи, както казах, 1-1 в редовното време. Последната среща Холандия-Турция, това вече мисля, че ще бъде изключително интересно, не че другите няма да са напротив, те другите даже ще са и по-интересни, но тук е най-непредсказуем матч лично за мен. Някои са убедени, че Холандия ще мине и замине през Турция, само че турците играха много добре срещу същата тази Австрия, която би Холандия. Австрия едва загуби от Франция с автогол. Въобще Австрия лично за мен преди мача с Турция бяха един от фаворитите да стигнат топ 4, само че турците ги спряха. Да, имаха неубедителни мачове турците, няма спор. Затова тук отново ще кажа 1-1 и
Турция да продължи. Турция да продължи в продълженията или чрез Дуспи. Отново ще заложа на Дуспи, за да е по-интересно. Домакинският фактор тук е брутален за Турция. Както виждате, Холандия, тя си има своите колебливости от доста години на сам холандския национален така. Има своите колебливи игри от 2014 реално. Холандския национален не е правил нищо, кой знае какво, така че ако се търси някаква изненада, за мен изненадата би била тук, защото да кажем, че Португалия-Франция ще е някаква супер изненада, Португалия да бие Франция, чак пък толкова не. Англия е супер колеблива и Швейцария да елиминира, отново няма да е супер изненада. Испания-Германия е мега сблъсък, всичко може да стане, нали? Сега моята прогноза си е моя прогноза, разбира се, но няма да е изненада каквото и да стане. Дори да стане 4-1 за Германия, с обратния знак, който давам, пак няма да е някаква гръмка изненада, така че предстои да видим. Това са моите прогнози. Ще направя реакция, разбира се, след като минат четвъртфиналите и ще дам прогноза за полуфиналите.